истинската любов? Намериха ли този, когото ще изберат и отвъд бреговете на този остров? Ще направят ли решителната крачка? Ще поискат ли ръката на любимия до себе си? Предстои да съобщя моето финално решение пред човека, който искам и пред всички. Имаше изключително много моменти, в които ти беше моя опора. Ти ми даваше мир и тишина. Много хора срещат сродната си душа, но в неправилния момент. Точно в най-хубавият момент ние осъзнахме всъщност, че това влакче се превръща в влакче на ужасите. Чувствах се изоставен, унизен и въвлечен в едно глупаво състезание, поради което бях накосан да си тръгна от тук. И двамата знаем, че идваме от коренно различни светове. Имаме различия. Аз вече не съм дете. Научила съм се да обичам себе си повече от половинката си. Това, Натали, са твои думи. И аз взех своето окончателно решение. Тук е края на този триъгълник. Всъщност аз през цялото време и знаех, че вътре в мен искам теб.